Здравейте! Днес ни докараха ML 320 бензин, на който е монтирана уредба LPG теч с ОБД комуникация. Оплакванията са, че ML-ът не върви добре, при подаване на газ не превключва предавка надолу и по време на движение гаси цилиндри. Първото нещо, което забелязваме, е монтажи, които са пробили дюжите, където им е удобно. Това е горе-долу около 10 см над нивото, където би трябвало да бъде. После ще ви покажем нашия монтаж. Колата е настроена някакси. Вече подадохме ОБД комуникация и колата е настроена на горе-долу на богато гориво, преди да подадем комуникацията по ОБД. Виждаме, има разлики в банка 1, банка 2, но не са големи. Времената също не са много големи, но прави впечатление, че налягането на газта на редуктора е малко високо. Ние ще го свалиме, ще разпробиеме където трябва и след това ще пренастроиме цялостно автомобила. Започваме демонтирането на монтажа на колегите и прави впечатление, че щуцерите, някои от тях са лабави. Можеш да ги отвиеш на ръка. Ето този, примерно, директно на ръка. Не е използвано лепило и не са стягани. Ето вижте, този щуцер директно на ръка. Ето настройките след нашата намеса на газовият инжекцион теч с включено ОБД и корекции по ОБД. Има разлика между двата цилиндъра, около 2,5%, което е напълно нормално. Ето налягането на газта ниско, което гарантира, според мен, нисък разход. Премахнати са катализаторите, където вече и проблема с ламсондите. Едната е забила на високо гориво, другата е на ниско. Тия намеси винаги не водят до добре. И сега ще ви покажем самия монтаж на нашата уредба. Ето, вече премонтирани. Ето тук бяха. Ето, виждате. Това е нашия монтаж. Дълбоко до бензиновата дюза. Ето. Щуцерите са до бензиновата дюза. Така че по принцип няма разлика във вървенето между газ и бензин. Наложи се да разпробием малко газовите инжектори, щуцерите, и намалихме налягането на изпарителя. Ако вие също имате проблеми или желаете да монтирате газов инжекцион на вашия автомобил, звънете ни за консултация, без да се притеснявате. Благодаря ви, приятен ден!